72 годишна жена пострада при нелепа катастрофа на кръстовището между булевардите Цар Освободител и Бозвели днес в Русе. По информация от полицията, сигнала за инцидента бил подаден около 13 часа. Автомобил Volkswagen, управляван от 54 годишен мъж, се движил по булевард Цар Освободител. При неизяснени за сега обстоятелства, той е напуснал пътното платно вдясно по посока на движението, качил се на тротуара и помел един пътен знак. При падането стълбът ударил чакаща на тротуара пешеходка. 72 годишната жена била откарана в болницата от екип на спешна помощ. След извършения преглед е установено срязване на мускул в областта на коляното. Жената е настанена в ортопедията за лечение. При инцидента няма пострадали други участници в движението. Причините и обстоятелствата, довели до катастрофата, се изясняват. На местопроизшествието е извършен оглед и по случая е образувано дознание.